Чакай. Ще ми е жълт. Значи, че отгоре има мед. Това е мед, нали? Не, бе. Не е мед, бе, това е такова. То това даже не знам, яде ли са тази картинка, не се яде. Яде се, бе, ти лудо ли си? Как ще не се яде, яде се? Това е от захар. Бате, кажи, че това се яде. Картинката. Яде се ми. Как ще ми се яде? Ми да я знам, бе, мога да не се яде. Айде, слагай. Не е хубаво да ми, ако е с твоя снимка и после се ядеш теб си. Ма то се рисува снимката, бе. Толкова ли си? Чакай сега да видим. Ще се развали миньонче. Какъв интериор, ма? Да се вижда хубаво. Не. Не знам така. Ще развалиш миньончето. По средата. Да, ама няма да се виждам нищо. Добре, ай. Давай се. Знам коя. Еми, пускай някой. Попстрелата, попстрелата, само си. Миньончето ми се Някога развали. ще дава. Ай, ти тук. Чакайте малко да почнем клипа. Сега ще му снимаш на клип. Много съм щастлива. Как обаче ще трябва да обърнеш, защото така запалите свещичка. Аз си хапна. Тя са много хубави, аз ти казвам. Тя са ми любими. Но това ще заби наобратно, бе. Але! То се няма да запали. Как може да умея? Как може да бе, човек? Нали, голяма съм Сашка. Викам, това как се запаля в тази пластмаса, бе? Ти сега гледа си вкарал нещо в тортата, ще отрепа. Нищо и няма. Ти само да не се запалиш, защото... Такова Саша няма. Готово. Чакай да видя какво направи. Нищо. Айде, дай Нищо бе. сбърсихи, бе. И тук са урони. Няма нищо. Няма нищо. Много бърках, аз казах. Ма, първо почвайте клипа, как го клипа. Добре, клипа идем да Хайде, направим. Чакай да запалим това. Бате? Ама, Бате, чудай ми такова. бързо. Запалка. И клипа го почваш за... Дай, ако искаш, ще запалям това. Ай, пали ги, аз ще правя клипа. Ей, пускай. Ай. Ама обаче го обърни на тази страна, мога да веднага да го... Давай, бате. Не знам дали е това песента. Тая. Не бръстай я. Обърни обаче. Хайде, пожелай си нещо. Ма как си тука? Това не се запали. Мангема! Запали опаза. Не става. Не може вече. Направим. Ма не, то само си изгасна. Да. Така.